неделя само да ви съм да, даде да, възможност, ако да. Съм тази неделя и да, ще прискоча да се видим. Mm-hmm. И така, ще прискочиш. Мога пари да се... Okay, аз се виждам миналата година, да, кога гърмем пиратките тук. Добре, леле, ами, пък когато решите, елате ви бе? Елате? Кога? Олеле, олеле! О, да продава телетата и да идва. О, добре, добре. Айде, аз само да такова ще прискочи. Ами поздрави и целувки на всички. Чао, чао! Айде, и на вас, чао. Виждаш ли се? Може и така. Чай, че си бъркам ушата, клича. Аз с кличката. Това е процес от живота. Не ли така? Аз ме има снимам в туалетната, например. Или като се къпа гол. Това е много яка камера, но много пари стои. А, не, няма някакъв. И ще я продам аз. Баба ли? Всичко ще продам. И компютри, и такова, и накрая ще става само една химикалка. Един лист, да си пише случките. И възглавници, за какво са занимавани. Чай стая там да се снимам и после. Но ме чай спри, а? Защо, бе? Вика, забравила си нещо. Тиква. Как тиква? Тиква. Е, да, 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 ти какво ми пратила, аз съм изабравила и Леля ми оставила една, две тикви, едната с пула. Викам да си ги изготвила, не ги дръж. Какво да ги изготвиш тикви? На картофа. Да вадиш се на нещо, да ги направя. Тя ме чака аз да дойда да ги взема. Да се разболеят всичките и чак тогава ги постъпят. Тя Лора си мина поле да не кажа. Не, че са... А тя не е, че не може да се зарази. Не може, как да не може. Ти заплавате ли не е чувство? Може и то много опасно се чуха. Ми просветка, да е светка да ти се спи единица и така че ли. И измерва, нали, колко светна се трябва. Ако го затуля, дали ще става снимки погоди? Трудно, що аз стои замерен и си мисля. Ако слагам пръста там. И що да го слагаш? Ми се едно, че му е тъмно. Ако по той позна дали е тъмно. Няма мога фокусираме. Да. По той ако позна, че е тъмно. Ми пробвай. Трябва да е какво не е тискало. Не е си рал с теб. Що ще го държа? Иначе е хубаво, брачето. Хубаво ли ми е върши? Снима, нали снима, излиза снима, в принцип. Да. Прави
за стъпки, но не е хубаво. Кой футилизер го казва това? По принцип, по принцип, няколко. Не бъде нашок на Слави, това краси рад. Те ли реши? Той има такива, аз съм чувал катърджи и страшните и така, посочи. Страшна опция, че бях ти мога и стърпявам. Мържи, одел ли си на новата? Йо, страшно. Има една стая специално за мене. Ако искам да съм с още трима човека вътре, не може да си. Не, трима. Приказвахме и трябва да се включим да говорим с тях. А, искаш да говориш да? Не. Ти знаеш ли? И ги гледат на екрана. Те нали имат видео такова. Какво се каже? Ти носи на купата, не още? И ние ги виждам. И жена ви показва стаята, показва ли там, където са леглото. Ти слишком особа не си говорите, бе. И върти камерата и ни показва къде има леглото. Видяхме там стаята. Не, прекарахте аз като ех с Нина в Испания, прекарахте. Да, тя каза. И мен ми беше много странно, защото аз специално с видеовръзка за просто. Тя Нина ще има беби. Ма там или тука? Де да е там? На сега тук ли? Там? Ми бани. Той не мисля за тези работи. Аз просто не си мисля други неща за него. Да не обърна от табелите. Докато са ни оженил. Че той има и жени. Да не е направо за война ляво. Тук те няколко пъти я фащам аз и си оня, че Винята Райкова. Ми звънявай какво за родина ден. Ама аз и ти кой извеш на родина ден, аз на това да забрави да се обадя. Винаги се обаждал до си. Аз на нея не се обаждал. Всички ти се обаждал. Никога не си не пропускал. Аз мога преди много... Абе, малката сега февруари... Много бъркам това с на бабичката рождена. Двете най-ги бъркам. Коя беше на 12... Абе, аз такива работи не помня толкова. Ми аз не помня... Симонка, кога е февруари? На 18. Февруари, път майка ти на 16. На 16. И Мима е на 16. Ми вие с бабичка така бяха, тя на 12 и път на... Пък аз на 15. И ти мога и бъркам. По-голямата е по-малко. Пък... Ми аз тъй бъркам, леле. Обърнат се, да. Дядо ти беше на 1 май. А дъртият? Па дъртият на 1 май. Не, динът на детето той. Дъртанян. На динът на детето. Той си още дете. Нали, на кого? Ти още само дете са му по-скъпи играчки. Фърлял по Симонка възламици, като са... Тя му рекла гаден измамник. Гърняр. И на мен ми рекла гаден измамник. Много приятно. Няма да ребе, да са бати, да нещи да... Взема клавиатурата, там да имаме една така изпърлена. Той не почва да прави така, пиши уж. И вика, няма закача, че съм много добра. Гляса. Вика, ти ходиш при друга жена. Еми, може майка и да и рекла. Еми, да ти казвам, мисля, че така трябва да се измисля. Ма тя много струна, бе. Ама той не мога спасати. Не, аз си обяснявах, но виж, че е хора да бъдам. Ето, ще спиш при мен, ни при Леля, вика. И какво обясняваш им, че ще върши на друго място, те какво? Децата тук са по-малки, по-лесно да се върши. Ще ходиш, бе. Да, докато е... Виждаме, кой си мене по пещерите, да видя на баранеца. Да научиш на нещо, ще идиш. Не, това бори го с нея. Ами, те лесно го, по-лесно го възприемат. Бог знае, карате знае. Ако не сме да би майка си, имаш да се окупите. Като разни. Да. За едно част. Е, няма да учиш на такива. Тя ги би всички в детската градина. А
да, тъй каза, че нямала приятелки, ще много. Я разика ми, ти като жениш, какво ще правиш? Тя кака, аз ще стана булка и ще изям. Булка, изям. Я разика ми, ти си издеш мълъжението. А, той е светли, няма го изям, защото той е по-дебел. И аз си казвам, що па светли? Що не е лямчо на там, не е така. Той е лямчо, който е с Брайан. С кой? С Брайан.